Здравейте, аз съм Франческа от Гевгелия от Северна Македония и съм на 24 години. От 3 години вече работя в Happy и благодарение на Nomad имам възможността да започна работа тук и много ми харесва. Съвсем случайно попаднах на реклама за набиране на персонал на Happy и кандидатствах за позицията сервитьор. Така че да, аз избрах да дойда в Happy от всичките ни възможности. Може би в началото единственото нещо, което ми беше проблем, беше езиковата бариера, поне за малко. Бързо се свиква на работата. Аз съм много доволна, заплащането е прекрасно, имам възможност да се прибирам вкъщи, когато пожелая и съм много близка с всичките ми колеги, имаме колектив и имам много приятели. Със сигурност единственото нещо, което ми е останало в Македония е семейството и много малко приятели. Тук вече съм развила повече социален живот. Мисля, че 90% от живота ми е тук. Благодарение на Happy имам възможността да остана в България за продължително време. Мисля, че това е моята работа поне за още няколко години. И се надявам, че ще мога да се развия повече. Вече от 2 години живея в жилище самостоятелно от тези, които ги предлага ресторанта. С квартиранти и приятели, постоянно съм навън, правя време за себе си, за социалния ми живот и гледам си, разнообразявам и вече се чувствам сякаш съм тук цял живот. С времето и с надограждането на знанията в самия ресторант се оценява финансово, нали? С усилена работа се изплаща, така че да, бих казала, че със сигурност съм по-добре финансово, особено в сравнение с възможностите в Македония. Смятам, че чрез вашата агенция и самото Happy като цяло да го препоръчала на хората, които търсят възможности, малко разнообразие, е доста различно. Да, доста жестоко препоръчвам. Доста е интересно да се пуснеш в различна среда, да научиш нови неща и да си дадеш възможност за ново начало. Цяло.